Българско национално радио. Добър вечер, госпожи и господа. Добре дошли в първо студио на Българското национално радио. Добре дошли виртуално в първо студио на Българското национално радио. Няма как, пандемията налага предпазни мерки и затова днес тук сме заедно само двамата. Моята чаровна колежка от програма Христо Ботев, Юлия Гадерова. И моят симпатичен колега от програма Хоризонт, Спас Крайнин. Всичко останало е възможно благодарение на звукорежисьорите, видеорежисьорите и богатият архив на Националното радио. Днес в навечерието на Световния ден на радиото за 20-ти пореден път ще бъдат връчени наградите Сирак Скитник. Бъдете с нас в ефира на програма Хоризонт, Радио Благоевград, Радио Пловдив и Радио Шумен. Гледайте ни онлайн на bnr.bg и във Facebook страницата на Българското национално радио. Започваме с едно изпълнение от 2017 година на Оркестъра за народна музика с диригент Димитър Христов. Записът е направен в зала България. Синаговски танц. Thank you.
Започваме с музика в 86-та година на Националното радио с надеждата, че тя ще е по-добра. 2020-та не премина като по ноти. Сблъскахме се с глобален проблем, непознат за няколко поколения. Разбрахме какво е да се страхуваш за собствения си живот. Научихме се да работим и в такива условия. Всеки човек и всяка общност имат своята надежда. И тя винаги е за по-добро. По-добро за всеки човек и за всички нас. Няма да кажем, че надеждата е пътеводна светлина. Няма да я сравним с нишката на Ариадна. Едно ще припомним. Вечна, идва утрото и заедно ще го посрещнем. Ще припомним и стиховете на първия директор на Българското радио Панайот Христов Сиракскитник, написани през 1910 година. Над сънни светове, могъщи, блеснали крила се къпят в подневните пустини. Денят се ражда горе, в прозирни синини. Денят се ражда сам, разсипал кървави стрели след бягащи смутени тъмнини. Госпожи и господа, сега ще направим директен видеопреход от първия ни директор към 34-тия генерален директор на Българското национално радио Андон Балтаков. Скъпи колеги, драги приятели, слушатели, а вече и зрители на програмите на Българското национално радио. В навечерието на Световния ден на радиото приемете личната ми благодарност и уважение за вашата необяхваща любов към магията, която ни съединява и съюзява. Радиото. Нов свят, ново радио. Еволюция, новаторство, свързаност. Това е посланието на тази годишния празник, но вярвам, че всеки един от радиохората, които влизат в студийните ни комплекси в София, Благоевград и Видин, Пловдив, Стара Загора и Кърджали, Бургас, Варна и Шумен, в кореспондентските ни бюра из България и по света, с увереност може да каже, че постоянният растеж и стремеж към обновяване е реалност за Българското национално радио. 2020 година. Необичайна и изненадваща. Тя даде възможност на всеки един от нас да открие новатора у себе си. Новото, четвъртото измерение на цивилизационното ни развитие, цифровото, трайно се настани в нашето ежедневие. Придобихме нови умения и техники на създаване на стойностно съдържание за българското общество. Без значение дали сме в студиото, в нюзрума или в дневната стая на нашия дом. И направихме така, че нашите слушатели да могат да намират творчеството ни без ограниченията на линейната, на аналоговата действителност. Освоихме нови похвати в журналистическия разказ, с автентичен свидетелски звук, с богато българско слово и с картина в цифровото пространство. Търсим и намираме нови аудитории, с нови рубрики и предавания в ефира и в интернет. Свързваме нашата аудитория, независимо къде се намира географски, чрез магията на радиото. И затова, повече от всякога, в Българското национално радио сме призвани да опазваме и развиваме богатството на обективна журналистика и култура, което преди 86 години първият ръководител на нашата организация, Сирак Скитник, ни завещава. Надежда. Приемете искрените ми пожелания за здраве и стабилност. Нека продължим да даряваме светлина. Честит празник! Наградата на името на Сирак Скитник се присъжда в три категории за принос в развитието на Българското национално радио като обществена медия. Голямата награда Сирак Скитник е за значим принос в развитието на Българското национално радио през изминалата година. Индивидуалната награда за радиожурналистика е за открояващо се присъствие пред микрофона, за отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио като обществена медия. И колективната награда за радиопредаване. Започваме с нея, да чуем имената на номинираните. Българско национално радио. Награда за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект, музикален проект на Българското национално радио. Колективна награда за професионализъм и оригинални идеи през изминалата година.
Екип новини на Радио Благоевград. В 47-годишната му история новините се превърнаха в един от най-кратките разкази на ефира, а отделните емисии представят множество сюжетни линии от реалния живот на хората в региона. Още в началото на пандемията от COVID-19, област Благоевград попадна в черната зона на разпространение на заразата. Всекидневната динамична промяна на ситуацията стана основната тема, която интересува хората. Екип новини на Радио Благоевград беше изправен пред предизвикателството да представя бързо, обективно и професионално реалната ситуация, провокирана от пандемията. Номинация за четвъртото издание на проекта на Радио Бургас «Приказни истории с БНР Бургас». Проектът «Приказни истории» започна преди 4 години. Това е кампания, насочена към деца и възрастни, с цел да отключи интереса към четенето и книгите. В основата й е конкурсът за млади писатели «Създай книга с БНР Бургас». В него деца от 6 до 18 години изпращат истории, които сами са измислили и илюстрирали. До този момент са издадени 4 сборника приказни истории, последният от които включва 40 избрани детски приказки в стих и проза. Радиотеатрална поредица за деца «Хиляда и една сутрини» на Радио Варна. Радиосериалът за деца «Хиляда и една сутрини» се излъчва в ефира на Радио Варна всяка делнична утрин в 6 часа и 50 минути, а в почивните дни в 7 часа и 50 минути. Поредицата е изградена на принципа на радиотеатъра, адресирана е към най-малките слушатели и техните родители. Във времето на вечно отворените очи на компютърните монитори и телевизионните екрани, авторите, куклените актриси Вера Стойкова и Диана Цолевска и музикалната редакторка Кремена Георгиева от екипа на Радио Варна представят в отделните епизоди от поредицата приказки и басни от целия свят. Детският радиотеатър «Хиляда и една сутрини» е доказателство, че традицията продължава, но в модерен, актуален вариант. Това беше приказката «Защо плачат жабите, когато вали дъжд?» Очаквайте ни утре с нова приказка. Направление «Здраве» на Радио Видин. Предаването се излъчва всяка седмица и информира слушателите за социално значимите заболявания, причините за тях и възможностите те да бъдат избегнати. Сред гостите са лекари с различни специалности, които говорят за болести на сърдечно-съдовата система, онкологични заболявания, болести на нервната система, захарен диабет, а през изминалата година една от водещите теми беше COVID-19. Осигурена е възможност слушателите да задават директно въпроси на гостуващите медици. Направление «Здраве» е с продължителност 1 час, в който се скъсява дистанцията лекар-пациент. От създаването му автор и водещ е Стефка Павлова, редактор в Радио Видин. Направление «Здраве» – вашият час за здраве и дълголетие. Тримонтиада 2020 на Радио Пловдив. Този мащабен проект е реализиран по идея на световно известната пианистка и преподавателка в редица европейски консерватории, професор Галина Врачева и екип на Радио Пловдив. Две предавания, посветени на 250 годишнината от рождението на Лудвиг ван Бетовен, бяха излъчени в две поредни вечери в Радио Онлайн Мост между първо студио на Радио Пловдив, голямото студио на Университет Моцартеум в Залцбург и учебното студио на професор Галина Врачева в Цюрих. Във време на пандемия, проектът Тримонтиада 2020 изпълни своята цел – да се превърне в платформа за популяризиране на хората на изкуството. Вкусен следобед на Радио Кърджали. Вкусен следобед е най-вкусното предаване. Това е пространство за култура, свободно време, хумор, човешки истини и кулинария. Предаването е развлекателно и хуморът се движи между делничното и светското, като задължителен елемент е кулинарната изненада, поднесена според сезона, празниците в календара и кантара. Вкусен следобед е за всички възрасти и особено за тези хора, които искат да живеят вкусно и да дишат леко.
екип Турски език на Радио България. Бурасе, Българистан радиосо. В изпълнената с трудности 2020 година, екипът на Радио България, реализиращ програмите на турски език в Българското национално радио, прояви изключителен професионализъм. С особено въздействие се открояваха човешките истории, например тази на младоженци, прекарали медения си месец в COVID-отделението на Пирогов, или на баща и син, лични лекари, загубили живота си, изпълнявайки професионалния си дълг. Гласът на предаванията достигна и до най-малките села. Важна роля изигра и петъчната беседа на религиозни теми, водещият на която даваше насоки за изпълнение на мюсюлманските обреди без излагане на здравен риск. Мултимедийният проект «Поздрав с музика» от Българското национално радио за българските културни институти в Европа. Този проект е съвместна работа на Варшавския културен институт, дирекция Международно сътрудничество и дирекция Музикална къща на Българското национално радио. Той доведе до създаването на мултимедиен празничен концерт по случай 24 май, който включваше изпълнение на музикалните състави на Българското национално радио, детския радиохор, вокалната група Радио Деца, Биг Бендът и Оркестърът за народна музика, както и на главния солист Теодоси Спасов. Концертът беше излъчен точно в 12 часа българско време, едновременно от 11-те български културни институти в цяла Европа в сътрудничество с дирекция Дигитални проекти, както и в БНР профила във Facebook и в канала в YouTube. Българско национално радио. Кой ще получи колективната награда за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект, музикален проект, ще научим от Димитър Димитров, член на управителния съвет на Българското национално радио. Добър вечер на слушателите на Българското национално радио. Добър вечер и на всички вас, които ни гледате на сайта bnr.bg. За мен е изключително удоволствие да връча от името на ръководството на Българското национално радио наградата в категорията за радиопредаване, радиопроект, мултимедиен проект, музикален проект на БНР. Колективната награда за професионализъм и оригинални идеи през изминалата година отива в приказни истории с БНР Бургас. Добър вечер, уважаеми колеги, уважаеми слушатели. Искам да благодаря от името на целия екип на БНР Бургас, че за пореден път оценихте по достоинство работата, която свърши младия, но храбър колектив на БНР Бургас. Това е един изключително ценен за нас и много обичан проект, създаването на приказни истории с БНР Бургас. Появил се почти на шега в чест на петата ни годишнина като съвместен проект с пет бургаски училища, което постепенно прерасна в една регионална, областна и национална инициатива. Ние в БНР Бургас разбираме своята обществена мисия последния начин – да информираме, но и да забавляваме младата аудитория. Бъдете здрави и хубава вечер! През тази година двете национални програми на Българското национално радио «Хоризонт» и «Христо Ботев» отбелязват своя 50 годишен юбилей. За тях обаче има много по-дълга история. Те стават възможни благодарение на общите усилия на много хора, пренесли през годините надеждите на първите ентусиасти, започнали през 1929-та радиопредаванията у нас. Нека да си припомним някои моменти от началото на програма Христо Ботев. Още през 1931 година в българския радиоефир са звучали приказки за деца. В края на 30-те години се появяват и детските оперетки на Парашкев Хаджиев, излъчвани на живо. На 26 декември 1938 година по Радио Варна е излъчена първата оригинална българска радиопиеса «Крилата помощ». През 2014 на фестивала «Медиа Микс» радиотеатърът на програма Христо Ботев получи наградата за предаване, излъчвано най-дълго в ефир.
На 4 януари 1971 година втора програма на Радио София получава името на радиостанция Христо Ботев, използвано за известно време през 50-те години, и става публицистичната програма на Българското национално радио. През 1993 година в Христо Ботев се включват предаванията на литературно-музикалната програма Орфей и на образователната Знание, и тя добива днешния си облик на публицистична, културно-музикална и образователна радиопрограма. През 1971 започват директните предавания по програма Христо Ботев на значими световни музикални събития с откриването на сезона на Миланската скала с операта Симон Боканегра, в която участва Николай Гяуров. През същата година хумористичната редакция на програмата създава първата българска сатирична буфо опера Цар и водопроводчик, а две години по-късно и първия музикален реалити формат в България – Тромбата на Вили. Появява се фестивалът на сатиричната и хумористичната песен «Златният кос». Няколко години по-късно програма Христо Ботев, освен слушатели, вече има и малки и големи зрители в цялата страна, благодарение на гостуванията на детските утра и на спектаклите «Зигзаг» и «Чакани гости». Най-изявените общественици, писатели, поети, драматурзи, актьори, композитори, изпълнители, учени участват в предаванията по програма Христо Ботев. Ето само малка част от тях. Сцена Палитра Екран, Флъча на прожектора, Студио Събота, Студио Съвременник, Радиостанция Младост, Художникът почти вълшебник, Радиоклуб на приятелите на музиката, Събота вечер от зала в зала, Радиовестник Музикален свят, Антена за всички, Семейна събота, На опера в събота. През 1990 година в дискусионното публицистично предаване «Добър ден» за първи път прозвучават записани полунелегално интервюта с Симеон Сакскобургготски, Мария Луиза и царица Йоана, които имат ефекта на бомба. От 1 април 1993 година програма Христо Ботев става 24-часова. От 2008 до 2017 година, всеки ден след 0 часа, в програмите на Христо Ботев, Радио Благоевград, Радио Варна, Пловдив, Стара Загора и Шумен, звучи общият нощен блок заедно след полунощ. Такова е началото на програма Христо Ботев, която продължава в следващите си 50 години на разум и емоции. Следващата категория в наградите Сирак Скитник е за радиожурналистика. За значим принос в развитието на Българското национално радио. Ето имената на номинираните. Българско национално радио. Награда за радиожурналистика. Индивидуална награда за открояващо се присъствие пред микрофона. За отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио като обществена медия през изминалата година. Ася Пенчева, кореспондент в Русе. Ася Пенчева, журналист с висок професионализъм, инициативност, оригинални теми и собствени разследвания, жанрово разнообразие и ексклузивност на материалите. Със способността си да бъде различна, да прави големи теми от наглед малките неща, да доказва неизменно, че радиото, освен слушаемо, може да бъде и гледаемо, Ася Пенчева работи професионално и модерно. Радиото е радиоактивно. Веднъж да ти докосне случите си, за да не бъде. Лалка Радкова, журналист, дългогодишен водещ и редактор в Радио Благоевград. През целия си 43-годишен труд, отдаден на каузата на Радио Благоевград, Лалка Радкова гради образ на отличен журналист. Като водещ на Здравен компас, тя извади като приоритет бързата и достоверна информация, важна за всички, съобщена в точния момент. Лалка Радкова е журналист, водещ и репортер, който, освен познания, проявява повече емпатия, което издига радиото на друго ниво, прави го близко до хората. В него те откриват собствените си ценности и разбирания. Обича радиото за мен, отдаденост, вярност към професията и надежда, че магията на радиото винаги ще бъде част от живота на всеки българин. Петя Янакиева, Радио Бургас.
Петя Янакиева е създател и водещ на авторско предаване. Тя води и сутрешния блок на регионалната медия. Тя направи 9-часов извънреден ефир при отразяването на протеста в парк Росенец, преминал под наслов «Масово ходене на охраняем плаж». С забележителното си присъствие в ефира при тежки и необичайни събития от национално значение, Петя Янакиева допринася за издигането на авторитета на Българското национално радио като обществен оператор. Журналистиката разказва страшни истории за обществото, което сме. Но от време на време разказва и прекрасни истории за вдъхновение и надежда за обществото, което бихме могли да бъдем. Екатерина Костова, редактор в екип информация на Радио Пловдив. Екатерина Костова създаде редица кампании, защитава каузи, помага с уменията си на хората, които се нуждаят от подкрепа. Сред каузите на Екатерина Костова е подпомагането на хората, страдащи от рядкото заболяване муковисцидоза. Запомнящи се са нейните репортажи за популяризирането на културни събития и факти от Пловдив. Нейните интервюта и репортажи промениха поведението на институциите, накараха ги да вършат работата си в полза на отделни хора, а и на обществото като цяло. За мен журналистиката е писане на къс разказ и представянето му публично всеки ден. И така повече от 25 години. С надежда, че все повече разказите ще имат добър край. Елена Балабанова, журналист от Радио Стара Загора. Елена Балабанова търси трудните и заплетени казуси с единствената цел истината да стане публична. Решителна при търсенето на отговори на неудобните въпроси, тя противопоставя мнения, подчертава важните детайли и прави готовия продукт обективен и интересен. Често си навлича гнева на засегнатите страни, но отстоява твърдо истината и обществения интерес. За мен журналистиката дава възможност да променяме живота около нас. Йоан Колев, журналист от главна редакция Радио България. Журналистическите разработки на Йоан Колев са свързани както с въпросите на нашето минало, така и с актуалните проблеми на обществото. Политика, икономика, туризъм, култура, световни достижения и иновации, българите в чужбина са все теми, върху които Йоан Колев работи с страст и себеотдаване. Работата в радиото е призвание, дълг и отговорност към слушателя и потребителя на онлайн съдържанието ни. Всяка тема се подготвя с надеждата, че ще бъде достатъчно информативна и близка до проблемите на хората. Българско национално радио. Наградата за радиожурналистика ще връчи изпълняващият длъжността програмен директор на Българското национално радио Даниела Късовска. Наградата за радиожурналистика. Индивидуална награда за открояващо се присъствие пред микрофона, за отстояване на идеи и позиции, които утвърждават авторитета на Българското национално радио като обществена медия през изминалата година. Наградата получава Асия Пенчева, кореспондент на Българското национално радио в Русе. Заповядай, Асия. Много се радвам, че мога да връча тази награда на Асия. Ние с нея се познаваме от много дълго време и радвам се и съм горда, че мога да я връча, защото тя е представител от това поколение журналисти на Националното радио, които показват новото, модерното радио. Радиото, което не е само звук, но радиото, което е и картина. Радиото, което е различно, радиото, което е в своя възход, радиото, което е с нас, когато и където поискаме. Честито, Асия! Благодаря на Обществения съвет. Това е награда за Хоризонт.
Това е награда за свободата в хоризонт. И свободата как изглежда в хоризонт, ще ви кажа, за да разберете. Ало, имам идея. Давай, действаме. Това е радиото, това е програмата, в която можеш свободно да говориш за когото искаш и каквото искаш, стига да е истина. Благодаря ви. Госпожи и господа, добре известно е кой е информационният лидер на България. Кой е най-достоверният източник на информация? На кого слушателите имат най-голямо доверие? Още със създаването си на 4 януари 1971 година, програма «Хоризонт» разчупва стереотипите на тогавашното радио в България, превръщайки го от говорител в събеседник на слушателя. Нека да си припомним първите години на програма «Хоризонт». Директни предавания по първа програма на Радио София има и преди 1971 година. Всекидневното сутрешно от 6 до 8. Нощното събота-неделя 150, хоризонт на вълните на младостта. В новата информационно-музикална програма «Хоризонт» стремежът е към директен контакт с слушателите. Тя е създадена по образец на най-добрите европейски радиопрограми, което веднага проличава в динамиката, в модерния начин на поднасене на информацията, в диалога с аудиторията. Едно от първите предавания, разчупили радиошаблоните, е разговор с вас, водено от журналисти, разговарящи по телефона с слушателите, които пък могат директно да задават въпроси и да подхващат теми без предварително съгласуване. И отгоре на всичко се изпълняват музикални желания, без съобразяване с задължителните квоти българска и съветска музика. Голям риск за онова време, който променя българската радиожурналистика. 3 часа преди полунощ, между обеда и вечерята, срещи в сряда, Радио Лик. Това са само някои от предаванията, които са очаквани с нетърпение и доверие и в които започва да се проявява обществената функция на радиото. В спорт и музика се правят първите конферентни предавания на живо от няколко стадиона в няколко града. По същото време по хоризонт е поставен рекорд от 18 часа непрекъснато водене на 8-декемврийската програма от 6 сутринта до полунощ. Стартира легендарното информационно-развлекателно предаване «Хоризонт за вас». Хора, пътища, автомобили става любимо предаване не само на шофьорите. В музикална стълбица и пулсиращи ноти вечер звучат иначе избягвани западни изпълнители и дори цели техни албуми за радост на българските меломани, които попълват колекциите си с записи от радиото. Почитателите на класическата музика очакват Алегро Виваче, на бис българските музиканти, Каста Дива. На 3 януари 1984 година започва излъчването на първия нощен блок в българския ефир – «Нощен хоризонт», който показва, че и малките часове на денонощието могат да имат голяма аудитория. На 4 януари 1989 година стартира обедният информационен блок 12+3, който бързо се превръща в едно от най-слушаните предавания. В него, малко след 10 ноември 1989, прозвучава обращението «Госпожи и господа», което поражда небивал скандал. Такова е началото на програма «Хоризонт», която продължава във втората половина на своето столетие с силата на истината. Госпожи и господа, в ефира на Националното радио са звучали и звучат много гласове на журналисти, изградили авторитета на общественото радио и оставили следа в съзнанието на радиослушателите. «Златен глас» е награда на фондация Надежда Дженева, учредена от Кевор Кеворкян в памет на неговата съпруга, наричана приживе «Златният глас на радиото». Статуетката, създадена от Васка Емануилова, ще връчи носителят на наградата за 2018 година Аделина Александрова. Изключително ценна награда, може би най-ценната, поне по мое скромно мнение, защото радиото, освен че е магия, е преди всичко звук и глас. И да получиш наградата «Златен глас», това означава, че си направил достояние до всички слушатели посланието, което винаги носи със себе си нашето любимо радио.
Спомням се колко щастлива бях преди 2 години, когато ми беше присъдена тази награда и се надявам, че поне половината от това щастие ще изпитат сега и носителите тази година. Казвам носителите, защото за първи път в историята на наградата Златен глас тя се присъжда на цял колектив, а именно на колегите от програма Хоризонт. От името на програма Хоризонт наградата ще получи директорът на програмата госпожа Даниела Якова. Честито! Благодаря много! Тежка, но е ценна. Много благодаря за наградата. Хоризонт е златния глас на българската журналистика изобщо. Това е златния глас на професионализма, на принципите, на свободната, на честната и на достойната журналистика и на традицията. Традицията в Хоризонт е много силна и ние имаме късмета, че имаме начертания път, начертаната посока и тя е оставена от много стойностни колеги и радиогласове. Затова тази награда в памет на Надежда Дженева е особена чест, радост и отговорност, разбира се. Благодаря на господин Кеворкян за избора. И да кажа само, че наградата всъщност се прибира у дома. Благодаря много. Преди 85 години, на 16 февруари 1936 година, цялата утринна програма на Радио София е предадена на къси вълни в Европа, Северна Африка и Северна Америка. След това започват емисиите на есперанто, а година по-късно вече има редовни предавания 5 пъти седмично на френски, немски, английски и италиански език. От 1992 предаванията за чужбина на Националното радио се наричат Радио България. От май 2004 екипът му поддържа и страница на 10 езика в интернет. Благодарение на Радио България, сайтът на Българското национално радио е единственият български сайт с толкова много езикови версии. Година след година нашето радио се развива и обогатява от хората, които работят в него. Госпожи и господа, дойде време за голямата награда Сирак Скитник за значим принос в развитието на Българското национално радио през изминалата година. Да чуем кои са номинираните за нея. Българско национално радио. Голямата награда Сирак Скитник за значим принос в развитието на Българското национално радио. Програма Хоризонт за висок професионализъм в отразяването на пандемията COVID-19. С бърза и точна информация от България и света и стотици експертни мнения, програма Хоризонт осигури на слушателите на Българското национално радио максимална информираност по отношение на пандемията, налагането и спазването на противоепидемичните мерки, разработката на ваксините и прилагането на различни методи за лечение. В условията на извънредно положение, репортерите и кореспондентите на Хоризонт бяха на първа линия, независимо от риска за тяхното здраве. Въпреки умората и натовареността, те не спряха да бъдат очите и ушите на Българското национално радио. Хоризонт пое още едно информационно предизвикателство – отразяването на политическите протести. Над 200 дни репортерите и кореспондентите бяха на всички протестни прояви – митинги, шествия, блокади. Хоризонт осигури плурализъм и равнопоставеност на всички мнения по политическата криза. Интернет-сайтът на Българското национално радио. Интернет-порталът е най-динамично развиващата се информационна структура на Българското национално радио. Към декември 2020 година уникалните месечни посещения са близо 2 милиона и 500 хиляди, а среднодневните посещения на интернет-портала надхвърлят 300 хиляди. Сайтът на Българското национално радио публикува между 100 и 150 новини на денонощие, като практически покрива целия ефир на Хоризонт, Христо Ботев, Радио София, както и голяма част от продукцията на регионалните радиостанции. Развитието на интернет-портала на Българското национално радио показва, че една от най-големите български медии прекрачва уверено в бъдещето, че дава заявка да продължи да бъде информационен лидер и не се страхува да излезе от традиционното си съществуване.
Програма Радио София. Беше годината на промените за Радио София. За 6 месеца то успя да обнови цялостната си програма, предаванията и музикалния си облик. Узря, но запази младежкия си дух и независимия си характер. Ефирът на Радио София е жив и пълнокръвен, а доверието на слушателите е горивото, което амбицира екипа му то да бъде гласът на столицата всеки ден с разнообразна програма, която информира, образова, забавлява и обогатява. Събуди се, София! Усмихнатото утро на столицата! Събуди се, София! Запазената марка на Радио София е качествената и смислена музика. Радио София е младост в ефира. Елисавета Каменичка, директор на Радио Благоевград. Елисавета Каменичка е директор на радиото на Югозапада вече 14 години, а в медията работи от четвърт век. 25 години безрезервна отдаденост на каузата на общественото радио и утвърждаване на неговия авторитет. Под ръководството на Елисавета Каменичка, Радио Благоевград се радва на изключително висок рейтинг и на доверието на слушателите. Тя успя да наложи Радио Благоевград не само като медия, но и като културна институция. Върна към живот и модернизира прекрасното концертно студио. Един от най-значимите й проекти е «Земя на песни», който представя фолклорни образци от благоевградския край. Четвърт век радиото е част от живота ми, от мечтите ми. То е ежедневно усещане за мисия. Благодарна съм, че имам такъв екип от професионалисти и съмишленици, с които в годините създадохме толкова много. Програма Хоризонт. Радио Бургас подкрепя номинацията на програма Хоризонт за значим принос в развитието на българското национално радио като обществена медия. В своята 50-годишна история програмата с най-висок рейтинг на националното радио е доказала значимата си роля в обществото и от години е на първо място по обществено доверие. Хоризонт диктува и утвърждава спазването на високи етични правила в журналистиката и се ръководи от важните каузи на обществото. Екипът на Хоризонт е пример за отстояване на свободата на словото вече 50 години. Даниела Късовска, ръководител отдел информация в програмната дирекция. Правенето на радио е колективно занимание, но без лидери то е обречено на провал. С лидерските качества, които притежава, Даниела Късовска успя да преведе през кризата не само националната програма Хоризонт, но и голяма част от регионалните радиостанции. В новото си амплоа на ръководител на отдел информация, тя пое важната задача да интегрира истински регионалните програми в общото звучене на българското национално радио. С богатия си журналистически опит, с умението да владее емоциите, своите и на околните, Даниела Късовска вече успя да прокара нови тенденции в интегрирането на националните и регионалните програми на българското национално радио. Моята надежда е, че хората ще разпознаят като важна ценност възможността да получават точна, безпристрастна и пълна информация и ще се борят за тази ценност. Главна редакция Радио България. В навечерието на своята 85-годишнина, Радио България продължава да предоставя обективна информация за страната ни, насочена към чуждоезиковата аудитория по света в условията на глобалната пандемия от COVID-19. Систематизираната информация по темата увеличи съществено аудиторията на Българското национално радио в интернет. Над 400 000 потребители на дигитално съдържание от целия свят посещават всеки месец уебсайта на Радио България, който предлага новини и статии на 10 езика. Радио България произвежда и разпространява ефирни програми за българските граждани, чийто майчин език не е българският, от районите с смесено население в страната.
Дирекция «Дигитални проекти». По време на кризисната 2020 година, разработените от Дирекция «Дигитални проекти» стратегии за онлайн позиционирането на Българското национално радио изключително спомогнаха през интернет портала и дигиталните платформи на радиото бързо и лесно до слушателите да достигне всичко създадено от двете му национални програми «Хоризонт» и «Христо Ботев», от девете регионални радиостанции, Дирекция «Международно сътрудничество» и Дирекция «Музикална къща» на Българското национално радио. Благодарение на това, радиото успя до голяма степен да предотврати разпространението на дезинформация тези нелеки за медиите времена. Изминалата година и предизвикателството COVID показа колко важни са истинските новини. Вярвам, че бъдещето пред Българското национално радио е именно в развитието на дигиталните платформи и на реализирането на съдържание, на което българското общество има доверие. Номинация за всички технически екипи на Българското национално радио в София и районните радиостанции. Техническите екипи на Българското национално радио успяха в условията на пандемия, неизвестност и бързо променяща се среда професионално да променят технологиите на радиопроизводството и така дадоха възможност на журналистическите екипи на радиото да продължат да създават висококачествена радиопродукция. Техническите екипи на Българското национално радио, принудени да реагират в сложната ситуация, действаха светкавично и професионално, осигурявайки технически възможности за максимално пълноценна работа на стотиците журналисти на Българското национално радио. В резултат на това, програмите продължиха да бъдат лидери в информацията и да бъдат до своите слушатели. Българско национално радио. Статуетката, дело на скулптора Вежди Рашидов, ще връчи председателят на Обществения съвет на Българското национално радио, доктор Милен Врабевски. Добър вечер, уважаеми слушатели. Пред вас е доктор Милен Врабевски. Имам удоволствие от няколко дена да бъда председател на ново сформирания Обществен съвет към Българското национално радио. Благодарим на всички за доверието, което ни гласувате за пореден път и вярвам, ще се съгласите, че това, което ще споделя с вас на първо място, е гордостта ми от факта, че работя с такива професионалисти. Много съм благодарен на генералния директор на Българското национално радио, господин Андон Балтаков, и на изпълнителния директор, госпожа Ева Андреева, за това, че са винаги на разположение, когато е необходимо да работим в обществена полза с една основна идея. Нашето национално радио да бъде медията, която ни прави горди. В тази връзка всички номинирани за голямата награда Сирак Скитник на Българското национално радио заслужават тази награда. Беше ни наистина трудно. Като жури, ние бяхме всъщност обществения съвет с 11 члена. Искахме да бъдем максимално обективни и мисля, че успяхме до голяма степен да отразим най-важното, най-същественото, изключителното проявление на професионализъм, което прави впечатление, остава следа и гарантира качеството на националната медия. Затова ми позволете сега да ви споделя кой е днешният победител за голямата награда. И така, голямата награда Сирак Скитник за значим принос в развитието на Българското национално радио получава интернет сайта на Българското национално радио. Наградата поканвам да получи госпожа Ваня Вълкова, директор на дирекция Дигитални проекти. Заповядайте. Благодаря. Честито. Много се радвам. Добър вечер. Колкото и клиширано да звучи, аз съм изключително щастлива, че получаваме голямата награда Сирак Скитник, защото тя означава доверие. Благодаря за високата оценка на Обществения съвет. Благодаря на колегите от Музикална къща и от програма Христо Ботев, защото ние имаме две номинации, нашата дирекция, за голямата награда Сирак Скитник. Благодаря на момчетата и момичетата от моята дирекция,
които я заслужиха. Щастлива съм, защото получаваме тази награда в много, много важен момент. 2020 беше година на изпитания, година на доказване, но и година на много възможности. COVID ни показа, че Българското национално радио има скрити резерви. Когато информацията в общественото пространство е разнопосочна, когато информацията не винаги е вярна, миналата година показа, че хората за пореден път търсят обществената медия като източник на информация. През най-критичните месеци в COVID ситуацията, март, април и ноември, сайтът на Българското национално радио и сайтовете от групата на БНР регистрираха рекордна посещаемост, като имаме над 2 милиона влизания. Най-вече тази награда е признание за труда на колегите, които работят в интернет сайта на Българското национално радио, за хората, които пренасят ефира в дигиталното и помагат да увеличаваме онлайн другата аудитория на БНР, тя е онлайн аудиторията. И ако през 2020 година сме градили основите и сме печелили доверие, то 2021 ще бъде година на нови проекти. Затова преди малко казах и на доктор Врабевски, че съм изключително щастлива, че получих тази награда именно от него. Той е човек креативен, с много хъс и с енергия. Това са нещата, които ще ни трябват през тази година за задачите, които сме си поставили. Пълен редизайн, изцяло нов сайт на Българското национално радио и много добра мобилна версия, за да бъдем в помощ на онлайн потребителите на националното радио. До края на тази година ще предложим на нашата онлайн аудитория и нова дигитална платформа, на която ще качим почти цялата продукция, която радиото генерира. Музика, аудио, подкасти, радиотеатър. На практика поставили сме си много задачи и, колеги, искам да ви уверя, че сме готови до година да се борим отново за голямата награда Сирак Скитник. Благодаря ви. Благодаря и аз. Всичко най-добро. И в заключение искам да кажа, че от името на целия обществен съвет заявявам, че аз, моите колеги, моите структури, образователната, научно-изследователската, културната организация, особено Фондация Българска памет, сме на ваше разположение с ясното съзнание, че ще продължат да доминират високите дигитални технологии. Благодарим ви за положените усилия. А аз благодаря за високата оценка. Грамотата за значим принос. Нека да я видят всички. Заслужава се. Госпожи и господа, тази годишните награди Сирак Скитник вече са раздадени. Честито на наградените! Продължаваме напред с надеждата, че до година, когато отново се съберем, за да видим какво сме оставили зад нас, доброто ще е много повече от лошото в тази поредна 86-та година на Българското национално радио. Благодарим за съдействието на Музея за история на радиото в България, професор доктор Веселин Димитров. Годишните награди Сирак Скитник се провеждат с подкрепата на диагностично-консултативен Anti-Aging и Rejuvenation Center, Hill Clinic EAD и Лакпром AD. Приятна вечер, госпожи и господа! Останете още малко с нас с това изпълнение на Оркестъра за народна музика на Българското национално радио с диригент Димитър Христов. Концертна свита. Първото произведение от откриването на сезон 2020-2021 година. И завинаги с програмите на Българското национално радио.